Имате думата, господин Свиленски. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги народни представители, наистина има такава практика, но тя се прилага, когато първо няма гласували против, въздържали се, когато има единно гласуване в залата. В случая имаше над 60 народни представители, които бяха против, а освен всичко останало, ние заявяваме нашето желание и ще направим предложение между първо и второ гласуване. И това не е задължително да бъде заявено в изказвания. Не е нито късно, нито рано. Ето от тази трибуна заявявам, че парламентарната група ще направи необходимите предложения между първо и второ гласуване. Това вече е извън процедурата, уважаеми господин Свиленски. Процедурата е обратно предложение. Да не допускате на гласуване, тъй като ще има и предложение, а има и достатъчно народни представители, които са гласували. Добре, ще се обоснува. Благодаря ви. Нямате основание, тъй като по време на разискванията, съгласно правилника, не бяха направени никакви предложения. Това вече е след постфактуме. Така. Подлагам на гласуване направеното процедурно предложение на народния представител Менда Стоянова. Моля, режим на гласуване. Разбирам ви. Съгласен.